уважаема госпожо Такева, уважаеми министри на образованието и науката, представители на академичните среди, синдикалисти, уважаеми български учители. Първо искам да благодаря за поканата и възможността да бъда част от това тържествено събитие. За мен е чест да бъда сред вас, нашите учители, хората, от които започва България. И аз съм напълно искрен в това, което казвам. Защото водещите теми днес в големи обществени политически дебат са ценностите, националните цели и идеали. Гарантирането на нашия суверенитет, оцеляването и просперитета ни като нация. Възхода на научно-техническия прогрес, ускоряването на икономическия растеж и в крайна сметка повишаването на благосъстоянието на всеки български граждан. Години наред ние търсим ключът към тези важни за обществото ни теми, но много рядко успяваме да стигнем до същността, до началото. Подминаваме го. А началото, здравите темели на градежните за обществото ни елементи е именно вашата високоблагородна обществена мисия. Призванието да бъдеш български учител. И можем ли да говорим днес за национално единение, ако няма какво да обединява нашите деца от най-ранна възраст, от ученическия чин? Ако те не се възпитават въпреки че това разбрахме се, не е записано в закона, изрично, регламентирано, но аз съм убеден, че за да имаме нация, всички вие го правите това нещо и го усещате като ваше вътрешно най-голямо призвание. Ако не се възпитават нашите деца в любов, уважение, лоялност към родината, и дали може нашите млади хора да растат като достойни и отговорни граждани, отворени към Европа и към света, без да познават своята история, род и родина? Дали ще бъдат запленени от мощта на точните науки и красотата на литературата и изкуството? Дали в тях ще се разпали жаждата за знание и творчество, която да ги следва през целия живот? Изобщо дали всяко българско дете ще може да развие своят талант? И отговорът на всички тези въпроси е един. Дали всъщност имаме високо подготвени учители и компетентни педагози, хора, които са влюбени в своята професия и в България, които следят пулса на времето и които могат да достигат и до съзнанието, и до сърцето на своите ученици. И като български президент аз съм горд, че днес съм именно сред такива български учители. Искам да се обърна към по-опитните от вас и да ви благодаря за това, че въпреки тежките времена в недалечното минало на унизително заплащане и срив на престижа на вашата професия, вие не абдикирахте от вашата високо отговорна обществена мисия и съхранихте прав гръбнака на българското учителство. Разбира се, въпреки все още недостатъчните, но в последните години българските управляващи най-сетне започнаха да поправят тази груба грешка и да се повишава и заплащането, и да се подобряват и условията на труд на български учител. И това е вярната посока и тук все още има да се прави още много.
Аз се надявам, че Министерството на образованието и науката ще ви разтовари още повече от бюрокрацията, така че да имате повече време за вашите ученици и, разбира се, за вашето лично усъвършенстване, без което не може един учител да бъде пълноценен. Искам да се обърна и към младите учители, да ви поздравя за важният избор, който сте направили, и можете да бъдете горди, че вие вече сте в челните редици на изграждането на модерна европейска България. И, разбира се, искам да поздравя организаторите за това, че с конкурси като този вие всяка година издигате престижа на тази жизнено важна за обществото ни професия и призвание. И накрая позволете ми в навечерието на най-светлият български празник, 24 май, той е ваш празник, да ви пожелая здраве, успехи и вдъхновение. На добър час!